Alt start. Drive enabled. Синьото. Alt start. Drive enabled. Alt start. Хайде виж ме. Drive enabled. Значи въобще, това само на предимство. В момента идва и седи. Тръгна към него, разбягах. Как параноик малко. Идеята е, че това следва възрастните хора. Там може да ги контролирате случайно паузата или нещо им се влоши Ако състояние. падне върху тях, има ли възможност да избяга достатъчно бързо, т.е. ако залитне, ще усети ли залитане? Чак сега такива хипотези още не сме... Идеята е, че за момента... Сега в момента търсим кой да го гледа. И хареса Трябва град. да ги намерите. Нема, аз го опоших с това.